Еха, тук има всичко! Така възкликна един мълчуган, който, влизайки за пръв път в библиотеката, заоглежда с ококорени очички препълнените с книги стелажи в библиотечните зали. Първата реакция беше да се усмихнем на тази наивна детска констатация, но после си дадохме сметка колко истина има в това спонтанно възклицание. Как чистата детска мисъл и безгранична фантазия успя само с една дума да даде най-философското определение на понятието библиотека. Всичко. И не е ли вярно, че между страниците на книгите, в сложните кодове на дигиталната информация, в нотните и картографски издания се съдържа това всичко, което впечатли малкия читател. Потребителите на библиотеката идват тук, разбира се, за много неща, но най-вече заради документалният фонд. И за да бъдем по-конкретни, заради информацията, която се съдържа в тези документи, без значение за какво става дума. Приключенски роман, учебник по квантова физика, музикална творба, албум с репродукции на картини, научните и културни продукти на човешкият разум. Давайки си сметка, че голяма част от фонда на библиотеката остава неизползваем в пълния му капацитет, и за да не остават тези бисери на човешкото познание неподвижни, глухи и неми по библиотечните рафтове, задействахме машината за разпръскване на информация чрез тематични витрини. Всяка от тях обединява в колекцията си заглавия по теми, събития и личности. Резултатите показват, че този метод работи, защото се наблюдава тенденция към заемане на разнообразни по съдържание библиотечни документи, като превесът си остава в полза на художествената литература. Но и тук също има нови предпочитания в жанрово и тематично отношение. Ден на жените писателки обявихме в библиотеката по повод 8 март. На специално място подредихме книги от български авторки. Освен това, всяка дама, посетила библиотеката, получи емоционално пожелание. За да отбележим Благовещения, Християнския ден на майката, подбрахме колекция от произведения на автори, които третират темата за майката и жената, монографии, свързани с българския фолклор, ритуали, традиции и вярвания по темата. По повод 1 април, Ден на хумора и шегата, на нашата тематична витрина си дадоха среща майстори на сатиричното перо, а темата беше «По усмивките им ще ги познаете». Не знаем дали читателите ги разпознаха, но много от тях поискаха още и още порции смях. Приятна изненада за ползвателите на библиотеката беше колекцията от произведения на автори, лауреати на Нобелова награда за литература от 1905 година до днес. А всички заглавия се изчерпаха за броени дни. По повод 1 юни, Деня на детето, в отдел възрастни на библиотеката направихме селекция от книги, които биха били полезни на родителите в процеса на отглеждане и възпитание на техните деца под мотото да бъдеш родител. А в детски отдел витрината беше под надслов «Книгите за тинейджери излизат от зоната на здрача». В много случаи библиотеката, или по-скоро нейният дух в лицето на библиотекари и ползватели, напуска уюта на залите си, за да разнообрази и разчупи културната си, информационна и рекреативна мисия, чиято крайна цел е привличане на по-голям брой читатели и стимулиране на четенето. Нетрадиционно представяне на книга се състоя в литературния клуб със съдействието на библиотеката. Младата писателка Николина Барбутева представи първия си роман «Афера». Нито един от присъстващите обаче не можа да се докосне и разлисти книгата, защото авторката е решила да подари романа си на хората, но в електронен вариант. Душата ме жадува чистота. Така нарекохме поетичната среща «Реквием» в памет на Стоянка Динева, пещерска поетеса, чието литературни творби, дарени приживе от самата нея, библиотеката съхранява и популяризира.
Повече от 20 години в Пещера не беше звучала военна музика. Гарнизонен военен духов оркестър премина през центъра на града начело с българското знаме, носено и пазено от специалните сили на българската армия. Повод за тази необичайна проява беше срещата за представяне на книгата «Каймак Чалан» на нашия съгражданин Красимир Узунов. В Деня на музеите, съвместно с Градския исторически музей, организирахме мултимедийна презентация за живота и делото на братя Горови пред ученическа публика. На библиотеката и нейните читатели гостува и най-известният пътешественик на България, автор и водещ на предаването «Атлас» Симеон Идакиев, автори на много публикации и на няколко книги, които в следващите дни буквално бяха разграбени от стелажите на библиотеката след интересната и вълнуваща среща. Възможностите за предлагане и разпространение на библиотечният фонд са много и различни. Картината в това отношение е сложна и в повечето библиотеки, но ние можем да направим много, за да стане така, че нашите документални фондове да отидат при читателя и в същото време читателят да се почувства привлечен от тях. Един от проектите в тази насока е литература и природа. Четенето на книги на открито. От Изгрев до Залез с роман на крепост Перистера беше вълнуващо преживяване, което накара заинтригуваните от сюжета на романа средношколци да се връщат отново и отново на крепостта и сред красивата природа и запленяваща магия на това място да дочетат страниците на започнатата книга. В това отношение не им отстъпиха и малките читатели, които освен че четоха истории за рицари и войни, не пропуснаха възможността да се възползват от атракциите на туристическия обект и облечени в византийски и прабългарски доспехи пресъздадоха историческата епоха и събития, с които току-що си бяха запознали. Градския парк със своите зелени кътчета и аромат на цветя и билки също стана примамливо място за четене и игри. Друг успешен проект на библиотеката в посока стимулиране на четенето е книгите на гости на. По време на маратона на четенето, част от нашия книжен фонд отново излезе от библиотеката и отиде на гости на Център за възрастни хора с увреждания в града, за да направи разходка с продължение с духовните центрове на Пещера. Инициативата ни подмина и младежите и девойките от кризисния център, чието по-специален статут провокира идеята книгите сами да отидат при тях. Разбираемо за всички, най-емоционалната част от този проект беше гостуването на децата доброволци на библиотеката в Центъра за деца с увреждания. Малките читатели седмици наред подготвяха подаръци за своите връстници и с чувство на емпатия и съпричастност ги посетиха, почетоха им книжки, зарадваха ги с много подаръци, а те самите получиха най-големият подарък – приятелството на тези деца. По време на маратона на четенето пък, доброволците посетиха няколко детски градини и със самочувствието на големи батковци и каки четоха приказки и забавни истории на най-малките. Не пропуснаха да поканят и родителите си в любимата библиотека, като им показаха колко добре четат и разбират непознат текст, а родителите от своя страна им върнаха жеста, прочитайки им фрагменти от любимите си детски книжки. Индиректно книгите бяха на гости и на тематична дискотека «Раят вероятно е вид библиотека» в комплекс ХИ на 23 април, където посетителите откриха пръснати из цялата зала велики мисли, сентенции и цитати за книгата и четенето. В детския отдел на библиотеката, въпреки ограниченото пространство, е най-забавно. След сериозните занимания, четене на книги, подготовка на домашни работи и училищни проекти, идва ред и на забавлението.
Наистина е емоционално преживяване да направиш със собствените си ръце интересни и полезни неща в клуба по оригами, чието инициатор и ръководител е малкият Марти, читател на библиотеката. Да се изработят новогодишни украси на библиотеката, осмомартински подаръци на майките, поздравителни картички за рождени дни, подарък за приятел, костюм за училищния карнавал. Всичко това, направено в компанията на приятели в детската библиотека и с неизменното съдействие на любимата библиотекарка, е безценно. Една чудесна песничка, Штурче ми подари, хем хубава, хем лесничка, хем става за игри. Тирирам, тирирам, хем става за игри. Тирирам, тирирам, хем става за игри. Пространствени условия за това, в тясното помещение на детската библиотека, ние превърнахме дефектите в ефекти. Сместихме и подотдел лудотека, място за игри, забавления и фантазии и много смях. Малките читатели бяха любопитни да знаят на какви игри са играли техните родители, баби и дядовци. Ние, библиотекарите, набавихме тази информация и за Деня на детето подарихме един слънчев ден в парка с игрите от миналото. В стремежа си да насърчаваме четенето и творческата мисъл, разбира се, освен иновациите в работата ни, останахме верни на традициите. За 11-ти пореден път отбелязахме Световния ден на книгата и авторското право с традиционното отборно състезание в света на книгите. Резултатите от състезанието показаха, че всички ние, библиотекари, ученици и учители, сме един чудесен и успяващ екип, а магията и очарованието на книгата е онази спойка, която прави и ще прави връзката ни още по-силна, а резултатите още по-добри. И пак в духа на традициите обявихме националния конкурс за написване на есе Спас Зафиров, чиято тема тази година беше "Истината има спокойно сърце". Известната Шекспирова мисъл провокира 28 млади любители на словото от цялата страна да споделят своите мисли и философски разсъждения по темата. А за да наградим най-добрите от тях, избрахме датата 11 май, Ден на библиотекаря и ден за почит на светите братя Кирил и Методий. В рамките на няколко дни 115 първолаци станаха читатели в детския отдел на библиотеката към читалище Развитие. По традиция от много години всички първокласници в Пещера получават читателска карта в края на първи клас, а заедно с нея тази година получиха и знаменце с молбата на книгата и специални гатанки, измислени от нас, библиотекарите. Опитът ни показва, че голяма част от тези първолаци остават читатели завинаги. Имаме дори случаи, когато децата водят родителите си в библиотеката и ги превръщат в наши читатели. В ежедневната си работа се стремим да разгръщаме въображението и вдъхновението си, да се възползваме от нови идеи и добри практики, в стремежа си да разпространяваме информация, да предлагаме библиотечните си фондове и да провокираме и стимулираме четенето. Влагаме енергия и любов в работата си, защото чувстваме, че има смисъл от това, което правим. И да не забравим най-важното – усмихваме се.